Здравейте и добре дошли в поредния епизод на Скални светилища. Днес ще ви разкажа за връзката между мистериозните скални гъби и пещерата от рова до село Ненково и ще поразсъждаваме за евентуалната им роля за легендарно силното вино на траките, което може да се пие единствено след като се разреди 20-кратно с вода. Както обикновено, ако имате въпроси или ваши теории по темата, ще се радвам да ги споделите в коментарите под видеото. Това е пътят за скално светилище Небеска. Доста е тесен, добре, че не е много натоварен, но от време на време се разминавам с коли, понякога с ремаркета, не е изключено да има бусове и камиони, така че ако пътувате, управете внимателно. Има и доста завои. Като цяло знаците за ограничение на скоростта от 20 км са доста адекватно поставени този път, така че ви препоръчвам да ги спазвате. Има и доста крави, които могат да ви знаят и да изскочат на пътя неочаквано. Това е отбивката при Женда, по която се стига до другото скално светилище с ниши Асар Кая, което е там на съседния хълм. За него имам доста материал, така че сега по-скоро ще го пропусна. Както споменахме, кравите си стоят на средата на пътя. Част от пътя, разбира се, е черен път, но проходим. Снял съм на висок автомобил. След това има малко ходене пеша. Ето ги скалните ниши. Намерят се на добре видимо от всички страни място. Виждате каква панорама има. Там отсреща е скалната гъба и нишите при Асар Кая, но тук не се вижда много добре. Да. Там, намери ги, видя ги. Ще се оправя, да. Там са. И там също. Това търся, да. Това е. Благодаря. Живи и здрави. Ето е първата група ниши. 3. Доста изветрели от времето. Явно са доста стари. И до тях като че ли има започната още една, но недовършена вероятно.
и с някаква друга идея. Отделно има още една. Ориентирани са на 130 градуса на юго-исток. Разположени са на високо място, но не бих казал недостъпно. Тоест тази поне, отделната, човек би могъл да я достигне от подлежащата скала. Спира се малко трудно. Може би релефа е изменен откакто са направени, може би са били на по-непристъпно място. И в последствие скалата се е изронила, така че вече не е толкова стръмна и може да се достигне пеша до тук. Ето и останалите три по-отблизо. Ако е било стръмно и не е било възможно да бъдат дълбани отдолу, горе също е било доста непосилна задача. Предвид скалната козирка, която вероятно преди да се изрони е била още по-издадена. Тоест спускане с въже отгоре и работа върху нище би било доста трудно. Тук има вероятно чупена парче от козирката. Доста е стръмно. Разполагането на някакво дървено скеле, за да се работи по нище, също в този терен би било доста смело. В средната ниша има птиче гнездо, прилича на лястовиче, но може би трябва да потърся малко преди да мога да кажа сигурност какво е. Всъщност от тук скалната гъба с нишите се вижда доста добре. Там отсреща на хълма, над нея е скалата с нишите, но от тук те не се виждат. Но релефа е доста подобен. Скалните образования много приличат на тези тук. Начина на издълбаване, така че почти сигурно е, че са част от обща светилищна система. Останалите ниши са под тази скална козирка. Ще има обаче малко по-ниско, за да може да видите по-хубаво. Ето ги. Всъщност те не са под козирката, а по самия ръб на козирката. Но нека да слезем долу да го гледаме по-хубаво. Тук се виждат доста по-добре, въпреки че в момента слънцето е точно отгоре и прави контражур. Виждат се 7 ниши и там като че ли има една отделена, но за нея не съм 100% сигурен. Дали е дълбана ръка или естествено образование. Ориентирани са както и горната група на юго-исток, юг-юго-исток. И както виждате са доста странно разположени, особено първата група. Всъщност, като че ли по средата, освен тази добре очертаната, има яна, която е започната, но недовършена. Тук отстрани има няколко доста поизветрели от времето каменни ниши. Явно тук е на ветрената страна, където пада и може би повече дъжд. Защото нишите от тази страна, ще видите след малко, са доста по-добре запазени. Тук се виждат две, които са много ясно издълбани, добре очертани ръбове. И отново две доста извлечени от времето ниши. Възможно е да имало и други, но в момента определено не може да се каже със сигурност. Но като тези на скалата отсреща са доста добре запазени, но така е, че те също гледат на северо
северо-исток. В коментарите под предния епизод на скални светилища много от вас споделиха своите предположения за предназначението на трапецовидните скални ниши в Родопите. Доста ми допадна теорията за комуникационна система чрез огън и предаване сигнали с нещо подобно на двоичен код. Особено тук при Небеска Ясаркая това звучи изключително правдоподобно, тъй като част от нишите наистина гледат една към друга и нощно време поставени в тях източници на светлина ще се виждат изключително ясно. Разбира се, остава отворен въпросът кой и как ще поставя подобни светлинни източници в нишите, защото не трябва да забравяме, че огромен процент от тях са изключително трудно достъпни, дори и с алпинистка техника, което ги прави малко непрактични за подобен тип светлинна сигнализация. От Небеска до отровата разстоянието е 20 км, но се взима за около 40 минути, тъй като пътят е доста тесен, на места има ремонти и за разминаването е необходимо изчакване, когато има насрещен трафик. Така че ако пътувате маршрута, е хубаво да си предвидите повече време. Като дойдох преди 2 часа и половина, на този паркинг имаше 6 коли и още 3 малко по-нагоре. Сега е празно, така че се надявам пещера от робата да няма други посетители освен мен, за да мога да снимам на спокойствие, колкото и егоистично да звучи. Там горе на тази скала ми се струва, че има ниши, но най-добре ще е снимки с дрона. Доста приятна пътечка през гората. Да видим дали така ще е до края. Самата пещера. Тук нагоре вече не е точно гора, въпреки че в това време на деня около 5 часа част от пътеката е в сянка и си има изкачване. Там се вече да сме близо. Ето пръв поглед към пещерата. Тук е много впечатляващо. Стигайки до този навес, трябва да хванете пътеката нагоре. Има избелява синя маркировка. Защото ако продължите направо по широката пътека, не знам къде излиза, но не е на пещерата. На пещерата трябва да тръгнете от навеса нагоре. Съжаление, метеоролозите този път се оказаха прави и вече се заоблачи, така че не съм много сигурен какво точно ще мога да ви покажа от самата пещера, но поне ще мога да снимам около нея. Ето там се виждат 2 ниши вече от тук. Ето е отробата. До тези 2 ниши има други 2, като са ориентирани в различни посоки. Не може да не ви прави впечатление колко по-светла е скалата около нишите. Най-вероятно повърхностният слой е отстранен с някаква цел, а и самите ниши са доста плитки с недобре очертани ръбове. Възможно е поради това, че са на относително изложено на природните въздействия място да са изветрели, а може и изначално да са издълбани с по-различна форма и дълбочина спрямо нишите на други места. Стълбата е правена с подръчни средства, но пък е здраво закрепена. Първо е била дървена, върху нея сега в момента е метална, която е доста по-стабилна. Но
да видим какво може да се види от пещерата със светлината, с която разполагаме в момента. Заедно става по-хладно. В дните около зимното слънцестояние, приблизително по Коледа, едно слънчево петно, наподобяващо фалос, около 12 часа на обед, постепенно прониква до олтара в дъното на пещерата и символизира оплождането на великата богиня майка от слънчевия бог. При поглед на пещерата отгоре се вижда, че допълнителният отвор в тавана на пещерата, който формира това слънчево петно, е образуван с помощта на огромен скален къс, който е изместен с няколко сантиметра спрямо околните скали и е допрян до отсрещната скала. Изглежда почти непосилна задача за древните създатели на светилището да преценят къде точно трябва да е позициониран този отвор и с колко метра трябва да удължат изкуствено дъното на пещерата, така че да се получи именно този ефект в деня на зимното слънцестояние. По принцип, пещери отроби има в цял свят, където има 4 сезона. Възникват по естествен път при периодичното замръзване на водата и последващото топене на леда. Тези циклични фази на водата в скалата постепенно разширяват някоя естествена ципнатина и започват да я дълбаят с характерна капковидна форма. Впоследствие хората дооформят дъното на пещерата, така че профила й става като знак пика. А също така дълбаят дъното или леко променят хода на пещерата, така че слънчевия лъч, нахлуващ през отвора и да може да достигне олтара в дъното на конкретна дата. Има и някои доста по-сложни триделни пещери отроби, като например тази в Татул, където оптическия път на слънчевите лъчи е проектиран за 3 различни дати. Смята се, че основното предназначение на пещерите отроби е изпълнението на специални мистериални обреди с участието на ограничен кръг посветени, жреци и владетели. Затова повечето са на закътани, тайни и трудно достъпни места и в тях могат да се събират много малки групи от хора. По една подходящото време на деня, за да се види хубаво, най-вероятно ден като днешния, т.е. леко облачно, за да не прежура слънцето и да могат да се разгледат детайли, но пък не и в 6 часа вечерта. Особено като има облаци, както в момента. Пещерата е ориентирана на юг. Виждате, 165 градуса на юг. Така че може би наистина по обяд, 12 часа, когато се твърди, че би трябвало слънчевия лъч да стига до дъното. Може би тогава е най-удачно за снимане. Но мисля, че сега не е съвсем зле. Нещо като импровизирано олтарче с кредитна карта. Това е дъното на пещерата. В всички случаи доста интересно. Мисля, че това също е нещо като ниша
доста изветрява или изобщо оформена по този начин, без да се довърши особено много. Конкретно в тази пещера отрова има специфично оформен купол, който притежава определени акустични свойства и се счита, че е имал роля в определени шамански практики от миналото. Той резонира ниските честоти на мъжките гласове, което може да създаде акустични феномени както за човека застанал точно под него и използващ гласа си, така и за хора, които се намират извън пещерата. За съжаление, при моя кратък престой нямах възможност да изпробвам нито единия от така описаните феномени. Според мен най-големият специалист по пещери отрови в България е адашът ми Костадин Димов, който е посетил над 50 от тях и ги познава в детайли. В описанието на видеото слагам линкове към следните източници на допълнителна информация по темата. Интервю за пещерите отрови по Българско национално радио, Facebook група посветена на пещерите отрови, както и една интересна форумна дискусия за акустичните характеристики на Тънгърда кая. На отиване и навръщане от Небеска и отровата минах покрай скалния комплекс до село Дъждовница. Тук изобилства от природни и създадени от човека антропоморфни, зооморфни и орнитоморфни скали, скални гъби, трапецовидни ниши, скални стаи и навеси, наблюдателни отвори и скални прозорци, издълбани в скалите жертвеници и канали. Голям познаващ на мястото е Христо Тодев, любител, алпинист и изследовател, който го е посещавал многократно и е правил много снимки и измервания там. В описанието към видеото има линк към негова презентация. Скалният комплекс е посещаван и от археолози, но не е поручван подробно, тъй като е много обширен и теренът е трудно проходим. На отиване спрях да снимам с дрона част от комплекса, а именно скалните гъби с ниши, които гледате в момента. За трети път в този клип ви показвам подобни скални гъби с ниши. Скални ниши има и в други части на света. Турция, Гърция, Перу, Италия, Испания, Израел, Сардиния, Унгария, Япония и вероятно и на други места. Скални гъби също има. Колкото да търсих обаче, не успя да намеря снимки на скални гъби с издълбани в тях ниши. Смята се, че определени гъби, най-вече видовете съдържащи халюциногени като псилоцибина, са заемали важно място в културата и религиозните практики на почти всички древни народи, включително и на траките. Тези култови фигурки от Перу са много явно свидетелство за подобен култ. В различни части на света около естествени скални гъби има светилища или околностите им са идентифицирани като места за провеждане на ритуали. Така че съм склонен да приема, че и нашите скални гъби, особено тези покрай Небеска, Сарка и Дъждовница, може да са остатък от подобен култ към халюциногенните гъби. Като това дава още един интересен аспект на предназначението на скалните ниши в Родопите. Култът към гъбите е бил свързан с култа към великата богиня майка. Смята се, че те са били възприемани като средство за общуване с нея и е възможно да са използвани още от предтракийските заселници по нашите земи. Едно от приложенията им вероятно е било като добавка към изключително силното тракийско вино, което според легендите и историческите източници трябва да се разрежда в съотношение 20 към 1 с вода, за да може да се пие. А вероятно е било силно именно заради допълнителните съставки, а не заради алкохолния градус. Има теории, че траките добавяли във виното освен гъби и други източници на халюциногени, като татул, черен блян, опиум и бучиниш, които в определени количества са силно отровни. Вероятно това психоактивно вино не е било приготвено за ежедневна употреба, а за свещенодействие и обреди и най-вече за директна комуникация с боговете. На връщане от отровата успя да направя хубави панорамни кадри от скалния прозорец, който е на около 1,2 метра от скалните ниши и който при определени условия проектира слънчеви лъчи към една скална стая, която се намира в основния светилищен комплекс на Дъждовница. И сега тук става интересно. Ако прокараме мислена линия между скалната гъба при Асарка Я и този скален прозорец, се вижда, че тази линия минава почти точно през отровата. Допускам, че е възможно скалните гъби при Асарка Я, Небеска и Дъждовница по някакъв начин да са свързани с ритуалите, които са се извършвали в отровата.
През април 2021 година успях да заснема част от скалите с нишите, но за съжаление полетът ми беше ненавременно прекратен от страничен сблъсък на дрона с околните скали, защото в един момент загубих директна видимост, сигналът към дистанционното прекъсна и дронът катастрофира, но за щастие успя да се прибере. Затова този път реших да се опитам да пресека дерето, което дели пътя от скалите и заставяйки в подножието им да имам по-надежна връзка с дрона. Вижте докъде успях да стигна през гъсто обраслата клисура. 100 метра от пътя съм и е пълна дивотия. Абсолютно непроходимо на някакви животински пътеки, по които се движа. Супер стръмен склон. Някаква много дълбока клисура. Спуснах тия 100 метра, обаче няма да мога да и кача. Така че сега вървя успоредно на реката, след 300 метра би трябвало да изляза пак. Спуснах се долу към реката. Това е стръмна клисура. Единствената идея е да изляза от другата страна в подножието на скалите с нишите пред дъждовница и оттам да дигна дрона, за да нямам смущения, както предния път, когато загубих сигнал от пътя. Само че подцених колко е обрасло и от тази страна и от другата. Ще има нещо като просека. Мога да се опитам да изляза там на открито и оттам евентуално да излетя и малко да пообикалям. Но е голяма джунгла. Нападали дървета, някога имало пътека, но много отдавна никой не е минал и е много трудно проходимо. След около час провиране през хръставаците и газене по поречието на реката, успях да се изкатеря на отсрещния бряг, но не и да достигна скалите. Освен това вече сериозно се смрачаваше, защото времето напредна, а и беше облачно, така че се наложи този път да се откажа, без да съм достигнал целта. Явно следващия път подходът ми трябва да бъде от съвсем различно място. Надявам се и този път видеото да ви е харесало. Ако съм успял да ви заинтригувам с заснетите от мен скални светилища, ще се радвам да се абонирате за канала, да активирате нотификациите за ново съдържание, да оставите по някой коментар или въпрос под видеото, както и да натиснете лайк бутона.